по всичко личеше, че се бяха абстрахирали от случващото се около клуба върху тяхната работа на терена. Това ли беше едно от нещата, върху които трябваше да работите? Сега, от... Аз винаги им казвам, че трябва да оставят проблемите извън съблекалнята, извън зеления правоъгълник. Който не е готов, аз ще го разбера, че не може да вземе участие, че главата не е в матча. Това е окей, би ги разбрал с оглед на ситуацията, в която се намираме. Нито футболистите, нито тренерския щаб имаме каквато и да било яснота. Нямаме никаква информация, изключително неясна ситуация, но въпреки всичко ние показваме, че се справяме по най-добрия начин. Дай Боже, скоро някой да каже нещо. Да не стане само от умрел писмо.